Здравейте и добре дошли в моето Late Night Show. В момента е след полунощ и аз съм в кухнята си и реших да снимам видео. Не очаквах да снимам видео днес. Днес беше тъжен ден. Всичко ми беше супер мудно. Небето сиво. Времето просто минаваше. И се чувствах тъжен. И от време на време имаше поход и желание и да, бях разгонен и в повечето време бях просто едно кълбо от умора и така. И предвид тази душевна обстановка, така имах мисълта, че видео, как ще снимам видео? Докато не си зададох въпроса всъщност това противоречие ли е. Мога ли да се чувствам тъжен и кофти и издухан и да снимам видео? И отговорът се случва в момента. Снимам видео. Сега се замислих този звук, който издадах, малко прахтящ. Колко точно гледания ми коства в момента. Надявам се не твърде много. Имам посока днес. Имам и записки. И предполагам това значи, че темата е голяма, първо, и важна. И защо имам записки? Защото просто са твърде много точки и неща, по които държа да говоря. И в същото време изобщо дори не мисля да се предизвиквам да ги запомня всичките. Да. Мисля, че съвсем разумно да ползвам писмена помощ. Имам и чайчи. Замислих се дали да го произнеса по този начин, но тъй като вече от няколко години живея в източна България, се чувствам привилегирован, опълномощен, съвсем със самочувствие и увереност да казвам, че пия чайчи. Също не съм споменал темата, по която снимам видео. Вау. И си мисля, че това е много игриво начало, някакво живо. И е окей. Темата е християнската идеология. Как стигнах до тази тема? Искам да спомена и това и в момента осъзнавам, че или трябва да направя супер безумния галоп или маратон през всички тези точки, или просто няма как да ги събера в едно видео, което да не надвиши 30 минути. А преди това, че TikTok is a thing и повечето хора гледат нещо 3 секунди и след това го изключват, или поне така съм чел. Нямам лични наблюдения. Всъщност, да, нямам TikTok все още. Да, във всеки случай не искам да прекалявам с дължината на видеята. Поне докато нямам наистина някакъв солиден брой абонати, които са надъхани да гледат всичко, което качвам. Тъй като сте 10 и между другото много се кефя, че вече сте двуцифрена бройка хора, които сте се абонирали за моя канал. Много благодаря. Имам това изискване към себе си да не прекалявам с дължината. Така. И в момента съм в дилема дали да разкажа за това как стигнах до тази тема. Да, мисля да дам някакъв short version. От няколко седмици, от миналата седмица, в главата ми просто ги джуркам идеите за как изглеждам, държайки микрофона по този начин. Така нещо мръдна до мен. Never mind. Джурках различни идеи за видеа. Имам идеи. Не съм все още стигнал до момента, в който да съм what the fuck за какво да снимам. Но ми липсваше посока и ми липсваше някакъв тест, с който да реша коя от всичките тези идеи искам най-много. И всъщност стрелките и посоката се появи съвсем леко и небрежно.
миналата седмица открих един канал в YouTube и, о боже, мой. Много интересно, че използвам тази реплика. No pun intended. Запалих се. Изгледах всичко. Канала на една американка, която и тук правя всъщност препратка към темата вече. You see what I did there? Която е отраснала в американско евангелистко семейство, като цяло в такава среда на хардкор християнска идеология. Стояла е там, оцелявала е там 19 години и след това с огромна религиозна травма на раменете се освободила от този култ и в момента качва видеа, в които деконструира християнската идеология. И е супер интересно. Беше ми супер интересно да го гледам. С 99% от нещата, за които говори, бях просто yes, съгласен съм и разпознавам същото. И съвпада с моите наблюдения и моя опит. И да, признавам си, че макар и да не бяха кратки, изгледах и 20-те, 30-те, 40-те видеа за няма една седмица. Дори половин. Това беше така първия сериозен... Как си играя? Мисля, че не трябва да го правя, сигурно изглежда странно. Окей. Това беше първия сериозен шут или символ, знак от съдбата в тази посока. И втория дойде технически не вчера, онзи ден, тъй като вече сме сряда. Един познат от църквата, в която ходих последно, видях, че ми е открил канала. Добре дошъл. И беше оставил един коментар под едно от видеята и да, реших, че сега ще снимам видео на тема християнската идеология. Моя опит с християнството, моя път, как стигнах до там и как си тръгнах от там. И искам да започна с хронологията, малко backstory. Израснал съм в атеистично семейство, за щастие. Нямам този опит като американката, за щастие. Да, но все пак израснал в България и българското общество и култура са силно повлияни от християнската идеология. Все още има още много остатъци или отпадъци от тази идеология и това, което забелязвам е, че дори не се възприема толкова като християнски. Дали има този термин християнски ценности да, но той много силно се припокрива точно с това, с традиционните ценности. Тоест някакви елементи и модели от християнската идеология, така като си държа ръцете, имам чувство, че си закривам буквално половината лице. Така. Пак иначе... Дали ще ме чувате добре, ако малко сваля микрофона? Знам, че имаше проблем с звука в някои от предните видеа. Казаха ми го. И сега реинсталирах приложението и се надявам проблема да не се появи пак. Много ще се ядосам, ако се появи пак. Да, исках да кажа, че много от елементи от християнството все още са в част от българската култура и от обществения морал, и от общественото разбиране, и от етиката, и като цяло от ежедневието. И до толкова съм повлиян съответно и аз, израствайки в това общество. Да. Логичният въпрос тогава. Как се запалих по християнската идеология и как стигнах до там? Нали? Не е нещо, което се случва на всеки. Особено ако не е имал такъв ранен контакт. При мен, тук сега трябва да отворя вратичката към една черна дупка, към психологически бих казал до този момент най-тегавото място и време
живота ми. Не съм споменал в канала, след като завърших училище, избягах от България и заминах в Германия. Следвах там в едно градче близо до френската граница. И в този период избухна цялото това нещо, което избухна и което аз наричам здравния фашистски режим. А в Германия той беше наистина фашистски режим. И отначало всичко беше наред. Имах социална среда, бях се запознал тогава с такива обменни студенти по програмата Еразъм. Да, всичко мина дигитално, но все пак напредвах. Участвах си дигитално в лекциите, изпитите си взимах. И като цяло нещата вървяха напред. Но в един момент тези хора, с които се бях запознал, разбира се, програмата им свърши, прибраха си се по родните места, а пък режима стана още по-строг и още по-коварен и още по-нечовешки. И със всеки месец ставаше още по-зле. И в един момент аз бях изключен от абсолютно всичко. Нямах право, тъй като не съм набоцкан и не исках да нося намордник или да си бъркам с клечки в носа и да плащам по 15 евро за всяка такава сесия. Бях изключен наистина от всичко. Нямах право да посещавам университет, нямах право да пазарувам в супермаркети, не ми даваха да се возя в трамваите и като цяло нямах право дори да работя, нищо не можех да правя. И съществуването ми се изразяваше в следното. Седях си в стаята в общежитието, 12 квадратни метра. Ядях. Тогава напълнях доста. Станах 96 кг. И гледах неща в интернет и мастурбирах. И общо взето това бяха трите дейности, запълващи ежедневието ми в продължение на дни, седмици и месеци. И това беше наистина много черен период за мен. Бях просто едно кълбо от омраза и от отчаяние. Мразех всички хора около мен. Бях отчаян, че изобщо се случва това нещо, че хората допускат това да се случи. Тази дискриминация и този фашизъм. И ги мразех за това и мразех и себе си. И исках просто да унищожа света и да унищожа и себе си с това. Беше тежко. И си спомням да се върна към темата и да пина малко чайчи. Няма да мога да ви разкажа всичко в това видео. It's getting too long. Но, продължавам. В този период бях излязъл един ден. Дори не знам как съм събрал енергията да го направя, но бях в парка в центъра и си чувах там на полянката. Изведнъж до мен се приближиха един пич и една пичка и ме заговориха първоначално някакви общи въпроси. Си спомням, че ми задаваха да си оценявам качеството на живота, много подходящо. И такива подобни, мислех, психологически въпроси. Те първоначално го представиха се едно не знам, се направят някакво проучване, един вид за следването си или нещо от този сорт. И после темата съвсем така очевидно преля към християнството и разказаха това, че имат домашна църква, събират се, четат от Библията и така нататък и така нататък. И аз на острих уши казах, да, имам интерес, кога се събирате и може ли да дойда. И да, това го казах, защото по стечение на обстоятелствата няколко дни преди това, гледайки вече сигурно, не знам, половината съдържание в YouTube, бях стигнал до християнски канали. Бях почнал да гледам
видеа на тази тема и лека по лека да навлизам, да разбирам. Първоначално просто чисто експлоративно, нали, исках да се запозная. Осъзнах, че да, християнството някакси винаги е било там, като някакъв, нали, елемент от фона, от културния фон, но никога не съм отделял особено време да се запозная с идеологията. Вече го наричам така, идеологията, и да, беше хем познато, хем непознато, и тъй като съм любопитна натура, бях започнал да гледам видеа на тази тема и така стори ми се наистина като знак от Бога, че дойдоха тези двамата да ме заговорят. Реагирах положително и така започнах да ходя там от дома им, после то премина по скайп и наистина изчерпваше се точно в това да четем от Библията и да коментираме. Те отделно ходеха да зарибяват нови хора. Мисля, че бях с тях един-два пъти, но не съм говорил с хората на улицата, просто стоях до тях и се молих да успеят да спасят хора. Това беше, бих казал, така explorative phase, фазата, в която нали, направих първите крачки, поразгледах, позапознах се, схванах нали, за какво става, за какво и да реч в Библията. Горе-долу си направих картинка, нарисувах си картинка за това как функционират християните и да, как работи цялата схема. На къде вървя? Да. Боже мой, аз съм още само на историята. Окей, да. След това взех решението да изгоря всички мостове и просто да се евакуирам от Германия. Буквално прекратих всичко, грабнах си нещата и след едно много, много дълго пътуване с автобус, защото всичко останало ми беше забранено, се прибрах в България. Първоначално в София стоях малко в София, където съм роден, и там реших да експериментирам и отидох в един православен храм. Имах малко флирт с православието, но буквално нещата умряха на второто ми посещение там на служба, тъй като дори не разбирах за какво се говори. Всичко беше толкова ритуално и церемониално и лишено от човечност. Изобщо не усетих никакъв резонанс. И да, не потретих. Повторих, но не потретих. И вече след това се преместих да живея в Сливен. И там на моята улица имаше евангелистка църква. И започнах да ходя там. Там вече говореха на съвременен български език. Разбирах за какво говорят. Имаше много голямо припокриване с идеологията на домашната църква, където бях започнал да ходя в Германия. И там всъщност събрах вече повече опит с християнството. Така. И следващата категория, която съм си записал, са да ви разкажа за причините, които идентифицирам, защо се запалих по тази идеология, защо се заребих да съм християнин. И мисля да го направя това и малко да ви загатна от следващото, а именно как напуснах култа, как си събрах багажа и изчезнах оттам и защо. И втората част, която също ми е много важна, и именно защото ми е важна, искам да я видят максимално хора, вероятно ще остане за второ видео, за spiritual bypassing или духовното заобикаляне. Окей, значи, причините защо се запалих по християнството. Първо съм си записал daddy issues и това е толкова вярно. Мисля, че съм го споменавал вече в няколко видеа. Израснал съм в женска среда, без баща. И тази липса на отец съвсем естествено мисля, че така ме придърпа към християнството, защото какво е основното в християнската идеология и християнското разбиране за Бог? Бог е точно един там горе, всемогъщ, всезнаещ, всеобичащ
и всеприемащ и всетворящ, който има фетиш да бъде наричан отец. И да, и аз си казах, че окей, що моя отец тук родния го няма, мога да отида и да похлопам на вратата и да кандидатствам при The Big Daddy и да получа там това, което съм нямал. Това беше определено много голяма притегателна така. Не знам коя дума да използвам. Whatever, разбирате ме. Така, следващата причина е социалност, общност. Защото християнството не е нещо, което практикуваш сам, в повечето случаи. Не го практикуваш с партньор, обикновено се практикува в група, в общност. И аз определено имах и все още имам, но и тогава много остро имах нуждата и много остро имах невъзможността и неопитността и незнанието и неумението да се присъединявам в някакви групи, да съм адекватен в групи или пък да създавам свои собствени групи. Да, и християнството ми изглеждаше сякаш ми предлага това по един много лесен и достъпен начин. Едно peaceful общество, едно мирно общество, където от първия миг, нали, може да се чувстваш добре дошъл. Така. Другото нещо, определено голяма причина беше цялото ми объркване и стрес и търсене на причини и отговори и решения, свързани с сексуалността ми. И имаше точно тази надежда или очакване, че I could pray the gay away. Мога чрез молитви и постове да вляза в правия whatever, сексуален път. Да, другото нещо е познато. Християнството е нещо, както споменах, нещо, което е част от културата, нещо, което е достъпно, преведено е народния ми език, хората, които го практикуват, са от моя етнос, говорят моя език, така че е сравнително лесно и достъпно. Срам и вина. Това е основното. Ако, за да се зареби някой по християнството, моето мнение е, че пътят е точно през срам и вина и това го знаят много от християните, които конвертират нови хора в култа и това е основната пътека, по която се върви. Аз като човек, който има комплексна травма от детството и просто много от мислите ми, от действията ми, от постъпките ми, поведенията ми са мотивирани от токсичен срам. Християнството тогава ми изглеждаше сякаш ще ми реши проблемите буквално с штракване на пръста или просто, това е християнската идеология тогава ми предложи следното решение. Трябва просто да си дигна ръката и да кажа Jesus, I recognize you as my Lord and Savior. И повече не трябва да правя нищо. В смисъл, Христос като е умрял, брат, делото е свършено, the deed is done, пича е умрял за тебе, някакво да правиш повече. Няма нужда да работиш по себе си, срам, вина, какво е това? Хвърляй там на кръста, everything is solved, нали? Очевидно не, но тогава ми изглеждаше така и беше много, много силна причина да се заинтересувам по тази идеология и така да тръгна, да вляза в култа. И последното нещо, което идентифицирах съвсем наскоро и е резултат на точно това себеопознаване, което правя. Тогава дори не ми е било в полезрението на съзнаваното, а именно, че имам тази склонност, фетиш, изпитвам много голямо удоволствие от това да вървя по границата на нормата, на установеното, на етаблираното. Обичам да вървя по ръба, да съм еджи и да стана там на ръба, на границата, на полето и да кажа кой поставя тази граница тук?
И как е решил да я постави тук? И защо не е 5 метра вляво или 5 метра вдясно? Или любимото ми, защо има граница? Обожавам да го правя това нещо и християнството, сега рефлектирайки, гледайки назад, ми дава супер легитимен начин да го правя, защото християнската идеология, християнския култ, да, те са част от културата, но вече са много изтикани са някакси настрани. Хората не е част от ежедневието на повечето хора. И ми позволява да казвам нетипични, необичайни неща, да се държа по нетипичен, необичайен начин, да нарушавам, така да се каже, нормата, запазвайки обаче привидно някаква етичност, защото християнин, нали, той е добър, той е морален, той е Божий, съответно намеренията ми са добри. Нали, имам ли тази легитимност поради просто статуса на християнин, имам тази легитимност и да, много интересно нещо, което забелязах, че определено това също изигра роля да се запаля. И сега последната точка, която ще обсъдя в това видео, но определено ще направя втора част за Spiritual Bypassing. Сега искам да разкажа как напуснах култа и как се стигна до там. Основното, което се случи е, че осъзнах, че аз съм Бог. Осъзнах, че Божието царство е в мен. Това го пише и в Библията, нали? Божието царство не е някъде навън и това основно послание, внушение, което е в християнската идеология, че ти като човек по някакъв начин си откъснат от Бог, нали? Там е Бог, ти си тук и трябва да направиш нещо или някой друг трябва да направи нещо, Христоската трябва да умре и ти трябва да го признаеш. Нещо трябва да се случи, за да може да се свържеш с Божественото. Осъзнах, че това не е вярно за мен. Аз съм Бог. Съществото в мен е Бог. Съществото, което възприемайки света, ето сега гледайки телефона си, възприемайки че там има това, аз го създавам. Дори не го категоризирам още, защото това е деяние на ума и след малко искам да поговоря точно за това разделение между създанието и между ума. Аз съм и двете. Аз съм и създанието, т.е. аз съм Бог, но аз съм и ума. И ума е дявола. И християнството, християнската идеология е продукт на ума. Т.е. за мен това е дяволско учение. И да, и нарочно го казвам така, искам да тригърна възможно най-много вярващи хора, които евентуално гледат това. Представям си, че ако стават много коментари по това видео, просто ще го направят да гръмне по популярност и егото ми се кефи много на това. Искам да стана известен в YouTube и да имам много, много гледания. Да. Какво съм си записал? Да, осъзнаването, че съм Бог, което е всъщност в основата на недуализма, non-duality, Advaita Vedanta. Има много имена. Започнах да чета за това нещо и не бих казал, че научих нещо, четейки, а по-скоро си припомних за едно преживяване, което имах. Спомням си, че бях много малък, може би на 7-8, и имам това впечатление, че бях в леглото на майка ми, мисля дори. Беше нощ и аз гледах небето, гледах звездите, бях така спокоен, отпуснат. И си задавах екзистенциални въпроси, защото какво прави едно дете на 8 години, освен да гледа звездите и да си задава екзистенциални въпроси, в смисъл кой не го прави. И стигнах до следното осъзнаване, че зад всичко това, което възприемам, има нищо. Точно както в една чаша има тази празнота, нали, ето в чашата, преди да налия водата, за да стане чай,
трябвало да има празно пространство, трябвало да има нищо, за да може след това тук да има чай, да има нещо. Този принцип аз тогава осъзнах, че важи за всичко. И че зад всичко има или няма нищо. И бях много от една страна ентусиазиран и екзалтиран от това разкритие и от друга страна много плашен, нали, как така нищо. Обаче толкова ясно и убедено го чувствах с цялото си същество, че това е. Наистина зад всичко е нищо. И в продължение на няколко дена така това ми се въртеше като мотив в главата си. Спомням и после, разбира се, съм го забравил. Но така, започвайки да чета за недуализма, просто се върнах назад точно към това преживяване и го свързах много силно с Адвайта Веданта. И да, сега искам да завърша точно с това разделение, в което споменах. Аз като същество съм Бог. Защото какво е Бог? Бог е този, който твори всичко и този, който обича всичко. Той е все обичащ и все творящ. И аз в позицията на същество съм точно това. Възприемайки света, аз създавам света. Нали, чрез сетивата си, чрез това, което виждам, чрез това, което чувствам, чрез това, което усещам, аз в момента създавам света. И съществата около мен, другите хора, те създават света. И ние сме буквално просто едни ходещи богове, които създават света. И ние нямаме филтър. Аз нямам филтър. Аз като Бог, аз като същество нямам филтър за това какво създавам. Абсолютно равнодушен съм и безпристрастен. Създавам всичко, защото създавам от нищо и създавам от безусловна любов. Нямам преференции. Така да се каже, случайно е това, което създавам. И създавам и дявола. И това е всъщност големия аха момент, че толкова е безусловна Божията любов, че тя създава и дявола. И дявола е ума. Нали, ако вземем ползвам понятията от християнската идеология, просто в момента ги свалям на ниво личност и индивидуалност. Нали. Дявола е моя ум. Защото какво прави моя ум? Моя ум е това, което разделя. Каква е основната функция на дявола? Защо дявола, се води враг на Бог? Защото дявола се възприема като различен от Бог. Като този, който не е свързан с Бог. Той е вън от Бог. По някакъв начин. И ума е същия. Ума раздробява и разпарчетосва всичко. Той казва, ето това там е камера и телефон, но това тук не е камера и не е телефон. И това не е камера и не е телефон, и тази дреха не е камера и не е телефон. И прави просто тази дуалност, тази двойка. Камера и не камера. Или микрофон, не микрофон. Не микрофон. Нали? Просто всичко се разделя. Добро, не добро. Лошо, не лошо. Цялата тази дуалност. И което прави всичко да изглежда все едно от две. Пък от Божията перспектива това не е така. Всичко е едно. Все цяло. Едно нищо. И да. Това беше всъщност осъзнаването и тогава просто се разпадна като цяло тази привързаност към християнската идеология. Осъзнах, че самата предпоставка на този култ е именно да те държи точно в тази позиция, че ти си отделен от Бог, по някакъв начин трябва да се опиташ да се върнеш при Него, да се свържеш отново с Него. Не. Истината е, че не си отделен от Бог. Умът ти, егото ти е това, което ме кара да си мисля, че съм отделен по някакъв начин, но като същество аз съм Бог и аз съм все цяло и аз съм всичко. Всичко, което създавам и обичам всичко, което създавам и без каквито и да условия създавам всичко, което създавам.
Надявам се, че това, което казах най-накрая беше до някъде ясно. Не съм убеден, че го казах по най-логичния чист начин. И в същото време съм уморен. И кой знае колко минути стана от това видео. За съжаление снимам с задната камера на телефона и не виждам. Може би е умно следващия път да имам някакъв часовник. И да, мисля, че стана дълго видео. Така че оставям последната точка за някой друг път. Ами, до следващия път. Чао!